Добър вечер, уважаеми зрители, вие сте с Новинарник. В началото ви предлагаме видео от изключително динамичното и напрегнато издирване на бившия шеф на ДАНС Петко Сертов. Мъжът ми случайно да е тук? Да, разбира се. А сега, уважаеми зрители, следва извънредно изявление на гръцкия вътрешен министър. Калишпера. Много сме притеснени. За последно Петко Сертов е видян в Гърция преди няколко минути. Затова обявявам Петко Сертов за национално гръцко издирване. А сега следват минути за романтика. Сега ще ви покажем най-сърцераздирателният момент от филма «Титаник». Приятно гледане! I'm the king of the world! Роуз, отвори очи! Виж колко е красиво всичко погледнато от тук! Пич, май ме бъркаш някой. А сега сменяме темата и привключваме на приказна вълна. Вижте неизлъчвана версия на приказката Снежанка и седемте джуджета. Я! Кой ме е ял от паничката? А на мен? Кой ми е спал в легалцето? А за по-претенциозните деца следва и финалът на Червената шапчица. Я сега да разпоря търбуха на този вълк и да освободя всички отвътре. Имаме един брой баба. И един брой... Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Чакай, за мен няма ли някаква реплика? Защо ме накарахте да се гърча тук през цялото време? Не знам. Станала е някаква грешка. Добре, де. Прочети това, да видиш какво ще стане. Искам да кажа на Кристиано Роналдо, че изжлембих Ирина Шейк. Нека да видим неговия отговор. Си!